Така, аз ще ви представя резултатите в детайл от изследването, което проведохме с MarketLinks относно доверието на българите в медиите. Ако може, следващо фолия. В националното представително проучване взеха участие 1010 човека над 18 годишна възраст. Изследването е проведено чрез пряко лично интервю през декември 2014 година. Следващ слайд. На въпроса доколко медиите в страната са зависими или независими, 17% са на мнение, че медиите са независими. 60% смятат точно обратното. Сравнено с миналата 2013 година, напредъкът е минимален. Тогава 14% вярваха в независимостта на медиите. От гледна точка на демографския фактор, през 2014 година няма значителни разлики по отношение, например, на възрастови групи или населено място. Следващо. От гледна точка на различните видове мнение се вижда от нашето изследване, че телевизията е най-популярна. На въпроса кои от следните типове медии са най-обективни, виждате от графиката в синьо, че за 67% телевизията е най-обективната медия. Тя заедно с това помага и на мнозинството от българите да разберат политиката, обществото и икономиката. На второ място по обективност и практическа полза се подреждат онлайн медиите. Сравнено с 2013 година, телевизията и вестниците печелят преднина по отношение на фактора обективност в сравнение с онлайн медиите. През 2013 година 28,5% са смятали онлайн медиите за обективни. 2014 година, виждате от графиката, това са посочили като отговор 23,2%. От гледна точка на образователната си функция, телевизията продължава да е учител на нацията. И тук се вижда ясно, че онлайн медиите през 2014 година губят преднина като източник, който помага да се разберат по-добре икономиката, политиката и обществото. Почти без промяна остават телевизията, вестниците и радиостанциите. В проучването беше изследван и факторът доверие, който, знаете, е много по-обхватно понятие, отколкото обективността. На въпроса в кои от основните източници на информация имате най-голямо доверие, мнозинството от запитаните или 60% от тях отново посочват телевизията. Заедно с това, тя е и основният източник на информация за политически събития за по-голяма част от българите, или това са 74%. По фактор доверие и източник на информация за политически събития, онлайн медиите се подреждат на второ място, а едва след тях, виждате от графиката, са вестниците, радиостанциите и списанията. Сравнено с предходната 2013 година, явно се вижда, че българите са имали най-голямо доверие на телевизията, а онлайн медиите отново губят своята позиция. През 2014 година телевизията засилва ролята си на източник за политически новини, отново за сметка на онлайн медиите и до някъде на радиото. По отношение на демографските фактори, изследването показва, че по-възрастното население над 60 годишна възраст по-скоро има доверие в телевизията, отколкото младите между 18 и 34 годишна възраст, за които тя обаче също трябва да се спомене, остава на първо място. Младите между 18 и 59 годишна възраст имат като цяло по-голямо доверие на онлайн медиите, сравнено с други възрастови групи. По отношение на населеното място се вижда, че в столицата хората са по-критично настроени към телевизията и имат по-голямо доверие на онлайн медиите. В заключителната част на проучването беше изследвано и каква е нагласата на българите спрямо политическата комуникация в страната. Двама от трима българи критикуват начина, по който българските политици информират гражданите. 63% тук смятат, че българските политици
зле информират гражданите, 10% са на точно противоположното мнение и са доволни от информацията, която получават от политиците. В проучването беше изследвано и дали българските политици търсят диалог с гражданите чрез интернет и социалните мрежи. Почти половината от запитаните или 52% смятат, че това не е така, а 10% считат, че българските политици търсят диалог с гражданите чрез интернет и социалните мрежи. Виждате от графиката, 27% не могат да отговорят на този въпрос. Резултатите от проучването, както и презентацията, която ви показахме в момента, ще бъдат качени на нашия уебсайт в рамките на деня. Информация може да намерите и на уебсайта на Фондация Медийна демокрация. Благодаря ви за вниманието. Благодаря и аз на Мануела Златева.